Чай, че някакъв извър тук. Я да видим какво става тук сега. Няма лъжа, няма измама. Това е изверка. Опа, всичко точно е. И това с лекота. Всичко точно. Планч! Я отгоре планч! Не е предна везна, бе. Това е долу. Дай предна везна. О, това е задна. Я кръченца. Това е. Изверк. А сега какво ще правиш? Още напредна. И нямаш умора, момче. Кръченца. Така скажи точно то идиота вата с 30 и няколко силови. Кретен от плажа. Изверга от плажа.